Здравейте, казвам се Томаш Красенски и ви приветствам в работилницата на Unimax. Когато днес приключим, ще бъде готово нещо, за което се подготвям от известно време и което ще ми улесни много работата. И с малко преувеличение може да се каже, че всъщност ще ми спаси живота. Освен постоянните електрически захранвания за стационарните машини, често ми трябва и контакт за преносими електрически инструменти, които използвам според нуждите на различни места в работилницата, където, разбира се, няма наличен електрически контакт. За това трябва да използвам удължител. Лежащият кабел обаче не е само непрактичен, но дори опасен, защото спъването и падането на човек в работилницата може да има. И това вече без преувеличение и фатални последици. Размотаването и събирането също е досадно, когато кабелът надежно се заплита и закача така, както не бихте успели, дори ако се опитвате. Затова посегнах към макарата за кабел и първоначално я закачих на крака на работната маса. Скоро установих, че това реши само част от проблема ми. Преди работа лесно изтеглям кабела там, където ми трябва. И след приключване също толкова лесно го прибирам. Но по време на работа продължавам да се спъвам в него. Или да стъпвам върху него. Освен това осъзнах, че имам същия проблем с пневматичния маркуч. Въз основа на добрия опит с макарата за кабел. Затова реших да си взема макара и за въздушното разпределение. Но най-вече да ги поставя. И двете на тавана, благодарение на регулируемия стопер, поставям от барабана да стърчи точно толкова дълга част от кабела, съответно маркуча, че да мога да го достигна от земята и в същото време да не ми пречи, когато е набит. По време на работа изтеглям само толкова дълъг участък, колкото е необходимо, но така, че да не се търкаля излишно никъде. Електрическата лебедка е оборудвана с 12 метров кабел, с 3 проводника с напречно сечение от 1,5 квадратни милиметра, с гумена изолация и неопренова обвивка, много, за по-високо механично натоварване. Въпреки че при нормални обстоятелства такъв кабел в развито състояние лесно би издържал постоянно натоварване с ток от 16 ампера, т.е. съпротивително натоварване от 3680 вата, производителят вероятно заради комутатора и затворената конструкция препоръчва максимална свързана мощност от 2500 вата и то в развито състояние. А навитият кабел не трябва да пренася повече от 800 вата. При дългосрочно или постоянно натоварване е добре да се спазва това, но за кратко време кабелът може да издържи и по-високо натоварване. В крайна сметка всичко се контролира от предпазител. Вторият макарата избрах с по-къс маркуч, но с по-голям диаметър, за да се намалят до минимум загубите на налягане. Маркучът е с дължина 9 метра, така че с резерв покрива цялата работилница и достига дори навън. Ако искам да почистя нещо с въздушно налягане и не искам да замърся работилницата. Барабанът за маркуча се доставя без бързи връзки, само с външни резби от четвърт инч, така че свързването към въздушната система можете да направите с помощта на фитинги или да използвате нипел за бърза връзка. На другия край със сигурност ще използвате бърза връзка с вътрешна резба. Трябва да я закупите отделно. И за това направих пътуване до Unimax, където сърцето ми се зарадва. Компактните и същевременно масивни месингови бързи връзки с надпис Made in Germany функционират напълно. Чудесно! Към всеки барабан са приложени 2 стоманени анкери с диаметър 10 мм, които са идеални, например, за бетон. Ако обаче не са подходящи за материала на вашия таван, използвайте такъв анкерен материал, който ще гарантира достатъчна здравина на връзката. Все пак лебедките ще бъдат над главата ви, така че определено не искате да паднат върху вас. Освен монтажа на самите лебедки на тавана, е необходимо да се реши и захранването. Било чрез поставяне в канал, площа или както направих аз, чрез окачване на куки. Отбелязвам, като изпълнено. Лебедките на тавана означават край на заплетените маркучи и кабели, тъщърче настъпването върху тях и спъването. Електричеството и въздухът са ми на разположение навсякъде в работилницата. И дори пред вратите, и също толкова бързо и безопасно се прибират. Моля, абонирайте се и кликнете върху иконата на звънеца, за да настроите известия за нови видеа от работилницата на Unimax. Ще се радвам и на вашия лайк или конструктивен коментар. И ще ми бъде удоволствие да се видим в следващото видео.